Телевизия Булсаком, телевизия Булсаком, телевизия Булсаком. Канал 1 БНТ, пак е същото едно, което не се сере. Шибани комунисти, само изчерпват всичките си листи, а по BTV дават без дрехи, не се смейти, там може да надървиш, да си изпържиш картофи и после на някой да се вържиш. Нова телевизия е стара, дават пак някой е прекалил с кантара, на тази магистрала се е блъснал, копеле имам аз златен пръстен, задръстен ако си гледай диема и ще се намазиш по газа с мехрема, защото те чукам, имаш екзема, обаче ще обърнем канала в друга тема, диема 2. Същото лайнце дават фермата с Йохан Штраус и дете, което му го яде. Как може такива глупости, бе, брате? Планета TV няма no comment, пусна всякъде, що ще изгона TV+. Дават пак хип-хоп, футбол, име е Глус. Discovery Channel, винаги съм ги споменал. HBO или ХВО, не знам какво е това, но е кодирано. Хоби TV, гледай какво тъпо хоби има да лъва 3B. На някоя бара, TV7, гледам и по хуя се барам. Пак е реклами от The Voice, гледам Backstreet Boys. О не, това е Eminem, обърках го, Диема Family, майната му. National Geographic, винаги съм гледал телевизия по график. TV1000 дават за много як филм, обаче не го превеждат. И не разбирам по мен има планет, защо се ближат тигрите, когато ме няма. Това е Cinemax. Хайде чао, защото искам да си хода в нас, да гледаме в спорт как се бият бокс. Винаги бил съм толкова широк, че като ме удариш, няма да можеш да ме изпревариш, да повториш, да се бавиш като Евроспорт 2. Пак дават букети и цветя на футболно газе. Пляскат всички лескари са гадни говедари и лайнари. По BTV и комеди има спомени, че веднъж се насмях, обаче прости ми. Сетих се за една лъжа и по-скоро за на. BTV Cinema, това не е кино. Дават реклама за Дъвки и Арлекино. Хубаво ли е, кажи ми дали ти харесва. Яш си чипса, гей си интереса. HBO комеди не бачка, дават Бруно, пак и тъпата капачка. AXN не е за мен, пускай друго, защото не съм фен. AXN Sci-Fi, оле яко, гледам Star Wars, чули да го пако, като Darth Vader AXN крайм правя. И не може да ме хване, защото се задавам. BTV Action, аз съм Стефан и познавам този Last the Question again, пита репортера Антони Здравков, защото номера старши тренер на Калияка. Fox Live гледам някога, когато някой път ми се доака. Отивам до Кенефа и гледам Fox Crime. Правя най-голямото престъпление one time. Лайното запуши Кенефа, попкорн. Пожелавам ми успеха. Britney Spears никой не го интересува. Diva Universal, всеки я псува. Бош! Телевизията е скучна! Телевизията е скучна, особено с Cat TV. Скат означава, че се серат пусти. Нали знаеш това порно, където Велко безспорно блъска неуморно. Йо! Канал 3, време е да се спи. Стеф Чорапа! Стеф Чорапа, one time, straight up, respect.